17 юни, неделя, обзор на седмицата, обзор на ключовите идеи през седмицата и съответно как да подобрим живота си, как да подобрим живота си още днес, още сега, гледайки назад, мислейки за това как мина тази седмица. Работа с дневник. Изключително съществено да направите преглед в дневника си, не само на днешния ден, на вчерашния ден. И не знам дали си спомняте, но според някои теории за ученето, ако не повториш един материал в рамките на 24 часа, дори да мислиш, че си го учил, ще го забравиш. И така, шансът ти да запомниш онова, което си учил, е в рамките на 24 часа да повториш. Да минеш отново през записките си, да премислиш, да чуеш ключови идеи. Това е една от причините да анотираме, това е една от причините да си водим записки. Когато учите нещо ново, водете си записки, ключови идеи маркирайте, разгледайте листа, на който сте записвали, или листовете, преминете отново през тетрадката си, преминете през въпросниците си, особено тези от вас, които работят с нашите коучинг тетрадки и съответно с нашите коучинг листове. Така имате шанса да удължите своето учене, а практически голяма част от това, което идва към нас, просто си отива. Така че в рамките на 24 часа преглеждайте. Но следващия момент, в който трябва да прегледаме една идея, това е на края на седмицата. И съответно, преди да са минали тези 7 дни, откакто сме научили нещо, е добре да го прегледаме. Ако учите нещо в рамките на седмицата, на края на седмицата, прегледайте отново това нещо. Ако имате ключови събития в сряда, както аз, например, правя ключови обучения в сряда, между две среди, нека да видим какво се е случило. Тоест, края на седмицата е срядата или вторника, нека да кажем. Окей, от сряда до сряда. Ако вторника правите нещо, супер, прегледайте си вторниците. Прегледайте това, което се е случило между два вторника или между две среди. Това е принципа. Тоест, изберете мярата. Мярата е вашата мяра, вашия вододел. Съответно, вие решавате кой е вашия километричен камък или коя е вашата шамандура. Окей? Вие решавате. Това е маркера от тук до тук. Какво се случи? Може да го направите и от гледна точка на срещи. Например, между две срещи на фондацията. Или между две срещи с майка ви. Какво стана от последната ни среща? Какво се разбрахме, например, от предното ни предаване? Или, както е в моя случай, какво направихме, примерно, в тези две поредици? Какво се случи в тези две продукции? В тези последни продукции, които направихме, каква е разликата? Каква беше продукцията ни, примерно, 2016, каква беше 2017? Сега, 2018 година, успяваме ли да постигнем същото, което 2016 постигнахме, а 2017? Как се вързват нещата с 2015? Къде напредваме? Къде не напредваме? И така, това е работа с седмицата и осмицата. Самоилюстрираща се дата, спомнете си, единицата, това беше принципа на Слънцето. Седмицата, това е принципа на установеността, формата, такова каквото е. Телкел. Казахме на времето, ако не се лъжа, във външна търговия, или поне в уроците за външно-търговската сделка си спомням. Такова каквото е. Всичко е такова каквото е, но ако му добавиш още нещо, може да стане по-добре. Някои смятат, че, например, ако си вземат пуканки, филмът става по-хубав. Окей, моя баща, който беше филмов деец, така наречен или кинорежисьор, сценарист, ненавиждаше пуканките и всякакъв вид ядене и пиене по време на кино. Естествено, когато знаеш колко години от живота ти стоят в направата на един филм, надали би си взел пуканки. Да, за мен все още яденето на пуканки или на каквото и да било в киносалон е светотатство. Дори от дома рядко си позволявам да ям. Например, когато гледам нещо, в редките мигове, в които, разбира се, гледам нещо, но то обикновено е по избор, да цениш и да не смесваш двете неща. Докато ям, мога да гледам нещо, но като гледам нещо, не мога да ям. Кое е първото, кое е второто? Спомните ли си, говорим за осветлението. Ние можем да добавим нещо. Например, неприкосновеност. Например, святост. Представете ли си, правенето на кино е свещено. За някои правенето на кино е свещено, за други просто е правене на пари.
правенето на кино е правене на пари. И за някои това е мистерия, а за някои това е тривиалност. Кое ще добавиш? Ще добавиш сянка или ще добавиш светлина? Естествено, двете вървят заедно. Когато добавиш светлината, несъмнено се появи и сянката. И ако някога сте работили графика или комикс, или сте оцветявали, или сте работили с някакъв дизайн, аз съм го правил, разбира се, имам такъв поне частично бекграунд, нека да го кажем, и като дилетант, и в известен смисъл като професионалист, highlights and shadows е на английски термина, и съответно тази единица е свързана и с обратното. Светлината, осветяването от даден принцип, може да е всякакъв принцип, си носи и сянката. И светлината и сянката обогатяват образа, правят го по-дълбок, правят го по-реалистичен, правят го по-въздействащ, по-магнетичен, по-привлекателен. Някакси повече ти се иска да гледаш изображението, когато има светлина и сянка. И така, имаш възможността повече да се свържеш, повече да харесваш или повече да не харесваш любимия си герой или съответно антагониста му. Съответно можеш да обичаш любимите състояния на любимия си герой, можеш да ги мразиш. Трудните му състояния можеш да да сведеш всъщност целия си свят до неговия вътрешен свят. И всеки от вас, който е гледал някакви японска съзрецателна анимация, както на Гибли и на Миязаки, знае за какво говоря. Практически да се усетиш обсебен от света на героя е интересно. Всъщност, колкото и да е велико, може да бъде много опасно едновременно с това. Не живеем ли всички ние така? За тези от вас, които им е познато да се обсебиш от един човек или от една идея или от един образ. И понякога могат да минат часове и ти да мислиш само за това или дни. Ти да мислиш само за това, може би и повече, ако си фен, ако си маниак на някаква тема. Говорим си за светлината и за сянката. Ако се върнем обратно в киното, светлината е това, че киното е свещено. Че киното е създаване. Всъщност това е светотворчество. Както фотографията, това е творение чрез светлина. И в този смисъл, ако работата с образ е свята, или работата с звук, или работата с слово, дори по-отделно са святи, то всякакъв вид профанност е не свята. Светлината би била, например, да приемаш правенето на изкуство като свято. Ако някой разглежда киното като тривиално, ако си говори, ако се смее, ако се държи вулгарно или ако хрупа около тебе пуканки, например, той свежда до ежедневие и до консумация нещо, което за теб, например, може да се окаже света, светих. Естествено, всичко това е въпрос на възпитание, на обкръжение. Спомнете си седмицата, осмицата, те са свързани точно с това, така наречения фон, произход, историята ти, CV-то ти, т.е. това е твоя бекграунд или това е твоя фон, това е място, откъдето идваш, това са ти основите, това ти е корена. Така че седмицата и осмицата винаги са свързани с корена. Какво избираш за слънце, какво избираш за светло в живота си и за добро, към което се стремиш, там на където протягаш клони или листа или плодовете или пък съответно цветовете преди да вържат плод. Това е много свързано с място, от което идваш. Представата ти за добро и зло са свързани точно с този бекграунд, с този фон, с този корен. Онова, което е на фона на твоя живот всъщност, то определя кое смяташ за добро и кое смяташ за лошо. Сянката може да бъде невнимателността. Например, ти си много внимателен, извинаш, някой е много невнимателен. Ти стъпваш на пръсти, а някой блъска. Ти се вслушваш във всеки елемент. Някой непрекъснато недочува и вика, какво? Ти трепериш, примерно, за нещо. Полъх. Или деликатен звук. Някой блъска, чука нещо. Грубяничи. Или съответно издава грозен звук. Или съответно не цени тишината. Или не цени мелодията. Да се обсебиш от тези идеи. Може да бъде страшно. Може да се изгубиш.
Но помислете си, не се ли изгубваме ние всички в собствения си живот? Не се ли обсебваме от самите себе си? Не се ли обсебваме от някакви ключови моменти? От моментите, които смятаме за добри и които смятаме за лоши? Ето това е работата с Слънцето, работата с светлиния източник и естествено работата с сенките. Онези, които са ни близки, обикновено ценят нашите неща. Формиращи ни в началото на живота ни и в последствие онези, на които ние симпатизираме. Мисля, че той е добър момък или тя е добро момиче. Това обикновено е оценка, която даваме, защото тези хора, вече по-млади от нас, показват уважение или харесване за неща, които ние уважаваме и харесваме. Може би те идват от същия происход, от същия корен. Ние не сме ги познавали, но по някаква причина те се вълнуват от същото. Те идват от такъв емоционален или сантиментален или романтичен, културен корен. Те са ситуирани културно там, където ние сме ситуирани или те идват от място, което ние сме ценили. Може би ние го нямаме толкова много. Те може да го имат даже още повече от нас. И можем да изпитаме възхищение, дори пред дете, начин на разсъждение и отношението на един подрастващ малък човек. Изведнъж ти можеш да кажеш, Господи, този човек има всичко, което аз някога съм искал, не само като дете, а и това, което ме формира да бъда този възрастен, който сега, в крайна сметка, съм. Ето това дете го има още от раждането си или още от най-раното си детство. Колко е красиво. И ние търсим такива хора, да? През годините и ги разпознаваме, ценим ги. Тези хора ни се струват като лъч, като ангел в живота ни. Те добавят светлина и на нас ни се иска да е още по-красиво. Много сме склонни да пазим такива хора. И ако се замислите, ако се върнете обратно в своето минало, сякаш някой вас ви е пазил. Разбира се, има възможност никой да не ви е пазил. Гледах Sting преди, може би, половин една година в един панел, една среща. И той каза, ние просто всички искахме славата, богатството, искахме жените. Дали това е така или не е така, ние не знаем. Може би това е причината да тръгнат на път. Но да, Rolling Stones или Beatles, ние искахме да сме като тях. Щом те го могат, значи и ние го можем. Щом толкова грозни хора могат да имат всяко момиче, значи и ние можем. Както и да е, китарата, поведението, танците, изключителността, ексклюзивността, ексцентричността, към която се стремим. Може би тя е била просто продукт на нечи его. Може би просто талантливи егоманиаци са били допуснати до сцена и в крайна сметка те доста добре са правили бизнес или са помагали на бизнеса на някакви хора. И така, в някакъв смисъл това ни е привличало. Станало е повод да станем тези, които сме, да се устремим към това, което в крайна сметка сме стигнали или не сме успели. Но сега ние ценим това светлото. И както някой ни е запалил за нещо, ние така харесваме запалените. Особено тези, които ние сме запалили. Точно както на времето сме пазили плочите или магнетофонните ленти, или касетите, или каквото там книгите. По същия начин сега много ни се иска това, което сме имали, което ценим да бъде достъпно до другите. И не на последно място, ние се чувстваме като един клуб. Може би не го осъзнаваме, както каза господин Трифонов на времето. Подушвам, че сме от една порода. Някои от нас може би просто се душат. Или някакъв инстинкт им подсказва, че другия е малко и много като тях. Този е наш. Този ми мирише на чуждо. Стой да рече от този, виж, от нашата глутница. Ти си наш човек. И така, единиците и четворките, светлините и сенките, онова, което е хубаво, онова, към което се стремим и онова, което е лошо, онова, което бягаме и мразим и онова, което избягваме. Ето това е темата за комуникацията, темата за отбора, темата за обкръжението ни, темата за сходното, темата за различното и, разбира се, комуникацията. Това е седмицата на общуването и не забравяйте, че ние се учим да общуваме за успех. Повтаряме, повтаряйте и вие, разгледайте седмицата си отново в светлината на това, което казахме. Опишете недостатъците, грешките като сенки, опишете светлините, онова, което ви вдъхновяваш, онова, което ви привлече вниманието, онова, което ви впечатли. Например, феноменалните, феноменалните две, ако сте гледали, някакъв филм, може да е някаква песен, може да е някаква среща с неочаквани хора, нещо, което хвърля неочаквана светлина върху живота ви, някакъв факт, който сте получили
Откритие за мелодия, за автор, за събитие, за група, за течение. Защо не? Нещо, което придава нов смисъл. Може да сте намерили нов курс, нова книга. Наистина, фантастични възможности. И така, света ви показва, света ви съобщава, че е по-добър, че е по-интересен, че е по-необятен, че някой някъде през цялото време добре се е постарал. Примерно от последните феноменални семинари 14 години. И скаш, ле-ле, какво са направили тези хора с втората серия? Има вариант, разбира се, освен да си дадеш сметка за другите хора, да си дадеш сметка какво се случва с теб. Ето ние вчера приключихме още нещо забавно с децата и с семейството. Изгледахме 13-те серии на Бенджи Закс и Звездния принц. И когато гледаш заедно с децата си нещо, което е било важно за теб като дете, ти можеш да си кажеш, ето виж колко интересно между две гледания, между тези 20 и 25 години, какво се е случило с мен, кой съм бил аз, какво ме е привлякло мен, какво привлича тези деца. Диалога между поколенията и това, което говори една книга, едно филмче или дадена мелодия, как се вълнува, например, моите деца 2018 или 2016 да харесват Боб Марли и Боб Марли да им говори както на мен ми е говорил или говори на хората преди мен, колко интересни неща можеш да научиш. И видиш кое е общото, кое е различното, вечния език, конкретния език и езика на комуникацията. И всеки път, в който имаме диалог, особено когато става въпрос за лидерство, уверете се, че първо слушате. И така, лидерът е този, който първо слуша. Заслушайте се в седмицата. Заслушайте се или вгледайте се, задълбочете се в чувствата си, в усещанията си. Какво се случи назад? Какво се случва в момента, разбира се? Най-важният момент, точката на контакт е моментната точка. И какво искам да бъде? Какво искам да бъде следващото, идващото? Тази седмица, това е статуквото ми. Може да е супер добро. Искам ли да му добавя още нещо? Ето това е усещането за прогреса, за позитивната промяна. Как подобрявам това? Как променям това към по-добро? Как искам следващата ми седмица да е по-добра? Бенджи Закс, Звездния принц, които докосват всеки, трогват го, променят го, лошите се отказват да бъдат лоши. Да, има такива лоши, които не се отказват, но те обикновено изпълняват чужди команди и са част от едно, както го наричат в Харвардския институт и в курса по богословие в момента, през който минавам, наричат го системно насилие и културно насилие. Cultural violence, structural violence. Всъщност, обикновено големите злодеи просто и тези злодеи, които не се отказват, те просто следват команди. Те са част от една инерция, те са част от някаква структура, матрица на индоктринация на насилие. Те просто изпълняват. Те не са истински точно зли, но са подчиняващи се и не си задават въпроси. Повечето хора в живота ни са просто объркани, имат своите странни мотиви или имат усещането, че да живееш като злодей или като хулиган или като престъпник е просто по-лесно. Да си лош ти изглежда, че е по-лесно, но в дълбочината си всъщност повечето хора не са лоши и те могат да бъдат докоснати, могат да бъдат променени, могат да бъдат очаровани или трогнати, или впечатлени. И в този момент на впечатляването, в този момент на докосването, те могат да се променят. Ето ви една от идеите, например, на този сериал, която негласно всъщност бива демонстрирана отново и отново. Да си позволиш да бъдеш докоснат, да си позволиш да бъдеш впечатлен, да влезе светлината в живота ти и да станеш нещо повече. Да станеш малко по-добър или много по-добър. Някакво филмче от преди колко 25 или 30 години, което всъщност е илюстрация на собствения ни живот и на собственото ни лидерство. И така, да се заслушаме, да намерим светлината и съответно да се трогнем. Да установим колко е важно да даваме тази светлина на другите. И когато заговорим, след като сме се заслушали, нашето говорене вече ще е друго. Говоренето на внимателния човек е различно от говоренето на внимателния. Невнимателния. Когато сме усетили другия, ние можем да установим болката му. А когато сме усетили злото наоколо, ние можем да установим искам ли
И най-често не искаме да продължаваме това зло. И коя е алтернативата? Човекът, който се е замислил и който предлага нещо по-добро. Не просто пита, не просто е дезориентиран, не дезориентира останалите, не чакат другите. Ето, аз съм почувствал. Човекът, който е мислил, човекът, който е планирал да направи света по-добър. Чрез себе си. Не като промени правителството, а като промени себе си. С 7, с 8, с 10 малки жеста ти можеш да направиш този свят по-добър още сега, още днес. Това е в крайна сметка и смисъл от цялата тази поредица. И така, осмицата, седмицата и неделята. Слънчевия принцип и сянката. Ето, да се прокашляш или да, някъде там. Кой знае, дали е грозотата или пък естественото несъвършенство, но и онова, което е принципно доброто, което е принципно светлото и как комуникираме светлото и тъмното, как комуникираме неуспехите си, ако искаме красота, да елиминираме грозотата или да намалим грозотата, е много важно за нас. Спомнете ли си работа с светлосянката, работата с осмицата, работата с слънцето и с рахо, сянката или сенчестия, светлия лидер и престъпника, спасителя, виновника и така нататък. Окей. Злосторника и съответно пазителя на реда. Колко неща можем да си кажем още? Аз спирам с тази част на записа и обращението към вас. Преглед на седмицата. Започнахме с двойка понеделник. Две двойки, една единица. Вторника беше 3, 2 и 9. Ако имате тези числа, разгледайте седмицата назад. Дайте си тези 5-6 минути. Планирайте какво сте изпуснали, какво да наваксате. Срядата 4, 3, 5. Четвъртъка 5, 4 и 3. Петъка 6, 5 и пак. Шестица. Спомнете си стъпка назад. Да се огледаш, да се озърнеш, да се обърнеш назад, да направиш така речта ретроспекция. Ретроспективно. Да видиш какво се е случило, да го изучиш. Ретроактивно да направиш инжиниране, дизайн. Защо стигнахме до тук? Ако се радвам на успехи, кое ме доведе до тези успехи? Или мисля, че ме доведе? 1, 2, 3, 5 варианта. Защо? Как стигнахме до тук? Ако са неуспехи, кое доведе до тези неуспехи? Ако аз успявам, например, екипа ми или клиентите ми не успяват, или хората, които примерно се опитам да задобря или да помирявам или да развивам, не успяват, кое е довело тях до неуспехите? И кое ме води мен до неуспехи с тях? Какво трябва да променя? Ето, утре, в други ден, следващата седмица, следващата година, ако искам те да успяват. От кое лошо влияние трябва да ги освободя? От кои злосторници трябва да ги измъкна? От чии лапи, от чии програми? Кое е състраданието, което мога да проявя? Може би трябва да етикетирам някакъв вид неработещо поведение. Може би трябва да вляза в ролята на кой знае, на предизвикващия, може би дори на да бъли, на хулиган, на оня, който ги турмози. Трябва да ги изтурмозя, за да мога и да ги излекувам. Трябва да ги скарам навън, за да мога да видят големия свят. Нали? И колко много роли. Трябва да преговарям с тях и от двете страни. Стария им аз, новия им аз. Трябва да сложа на мястото, трябва да съм изповеден, трябва да съм аналитик. Трябва да съм естествено, ако щете, поет, романтик, но и сантименталист, но и циник. Но и в крайна сметка и менеджер. Не мога да бъда само лидер, трябва да бъда и менеджер. Особено ако те не могат да се водят сами, аз ще трябва да ги водя. Ако те нямат интелекта за това, аз ще трябва да проявя интелекта и за тях. Ако те нямат лексиката за това, аз ще трябва да говоря и техния език. Ще трябва да говоря от моята страна, ще трябва да говоря от тяхната страна, ще трябва да говоря от страната на враговете им, от страната на близките им, от страната на неуспелите им съюзници, да опиша цялата картина, да я обговоря и те да кажат: а, точно така, ето това е. That's it. Много важно при преговорите. Съботата беше 7 и 6, 8 и ето днес 8, 7, 1 и 4. Направете своята ретроспекция, променете това, което е необходимо. Добавете още от това, което чувствате, че е нужно. Дайте си още трогващи моменти, трогващи ситуации. Осветете живота си, осветете живота на другите. И това е смисъла. Да, времето, в което ние можем да се фокусираме, основно е настоящия момент. Това е нашето тук и сега. Не забравяйте обаче, че има едно предварително време,
и предварителни условия, обстоятелства, на които ние сме функция, имаме си корен и естествено, ако настоящия момент е ствола, то бъдещите моменти ще бъдат клоните, ще бъдат цветовете, ще бъдат плодовете на това дърво. Така че, работете с ствола, настоящия момент, бъдете устойчиви, центрирайте се. Стабилизирайте се в настоящия момент и мислете за корена на всичко. Вашия корен, корена на успехите, корена на успехите и така, мисля, че ще имате добра корона. Мисля, че ще имате много, много добри цветове и плодове. Предавайте нататък и не забравяйте в YouTube са ни материалите. Не пропускайте материала за бащата. Изключително важен. И естествено, новите материали за карма. Хайде, успех, предавайте нататък минимум на 5 и продължаваме с оракула на силата.